Къде искаш да снимам? Бъди се, че се закъснеш. Не може, ти знаеш къде човек сменя, но той един търсеня, аз една минута като закъснявам да мармори. На снимка ли снимаш или на клипче? На клипче. Гледай какво става само. Влизат вътре. А така, роя ни жили. Тръвната е намазана с матичина. Обяснявай, то се записва. Година. Обяснявай, то се записва. Тази година съм решил да го заселя в тръвна. Само тръвни нямам. Той ще го оставя в тръвна. Имаш една пчела на челото? Нищо. Роя ни жили на всички, които ги страх. От пчелите правя показно. Ето, влизам с главата в тръвната вътре. При пчелите. И не мога жила нито една. Мога да се съблека и гол. Ще захапиш някой пчела? Например, ето така. Нямам кой знае какво да покажа, ама така леко шкембе. Ето. Те са най-миролюбивите животни. Никое друго животно няма ти даде да го вземаш меда, да му вземаш храната. Пък иначе жиле. Хайде, шоуто свърши. Утре ще го прибирам оттам. Това виж как го си. Малко по-наблизо може ли? Той не може повече. Не ме стъпи, тук да няма таната от жилето. На ти го си ме. Ама аз няма бутам нищо, само ще го така, ще го дам в близък. Вари навътре колко. Ето го близкия план. Ето тръвната. Тук ще стои нощес. Утре ще го вземем, защото сега работата е назор и няма време. Ето близкия план, малко по-назад, стълбата. Ето това е. Айде. Чао до утре!